Добър ден, приятели! Това видео ще е за едно много красиво цвете, което е, според мен, недооценено. След малко ще покажа и голямо такова растение, но да покажа първо при мен как се размножава това, тази красавица. Виждате, това е расад мушкато, който съм вкоренил и в момента цъфти, но сега да покажа. Това е друго растение, което няма нищо общо с мушкатото. Това растение се казва бакопа. Бакопата е много красиво растение и виждате по какъв начин се размножава при мен. Падат семена и самички се поникват в разни саксии. По същия начин се размножава и бегония, вечно цъфтяща бегония или пък восъчна бегония. След малко ще покажа и нея. По същия начин се размножават и тя. Падат семена и в различните саксии си никнат и аз оттам ги присаждам. Сега ще покажа как присаждам самата бакопа, как освен чрез семена се размножава и ще покажа самото растение. Самите семенца ще се опитам да покажа и тях, но не съм сигурен, защото са ситнички такива, не съм сигурен дали ще успее да намеря озряло семе, за да го покажа и него. Но ето, виждате маничкото растение, където е в самата саксийка. Оттам го присаждам в малка кофичка, в малка чашка за кафе и започва да си расте. Когато порасне, си го присаждам вече в голяма саксия. Другият начин, по който също може да се размножава, е чрез резници. Ето това са две растения. Тези две клонки са бучнати преди може би 2 месеца. Със сигурност няма 2 месеца. Не съм отделял цветовете, както виждате има и семена, има и пъпки, но няма значение. Виждате, че се вкореняват без проблем и по този начин може да се размножават. А сега да покажа и как ги присаждам. Само да ги отделя тези на една страна, за да има място за почвата. Това е почвена смес. По принцип бакопата не е претенциозна. В каквото я бучнеш, в такова расте или пък в където падне и поникне, там си расте, не е капризна. По принцип това нещо го правя с една виличка, не с пинсета, но в момента е снежна буря навън. Страшен вятър и не ми се ходи в оранжерията да си взема виличката. И заради това имам тук пинсета. Заради това с пинсетата ще направим тази процедура. Бъркам. И гледам да я извадя с коренчето. И гледам да изкарам с коренчето. Ето го самото коренче. Правяме дупка в чашката и внимателно я трамбоваме. Не много, нежничко. Трамбоваме почвата, за да може да се уплътни. На мястото, откъдето изкарахме бакопата, при мушкатото, допълнихме почва и това мушкато сега ще го сложим пак на стилажа, за да продължи да си расте и до година да му се радваме. А ето самата бакопа вече присадена в нова чашка. По принцип, ако се засажда в саксийка, това е новата саксийка. Това растение беше толкова голямо, когато го присадих.
не съм сигурен, може би някъде около за месец, от толкова голямо става толкова голямо. Бакопата по принцип расте бавно и това ми харесва, че не се нуждае от много подстригване. След малко като покажа самото растение, ще видите защо казвам подстригване. И ще заседиме още няколко бакопи чрез резници. Ето и това е самата бакопа. Не се вижда много добре. Това са виолетови цветченца, които са много красиви по принцип. Виждате, че съм е сложил в с почва. Евентуално, ако падне семенце, да си поникне някъде и саксийките. Сега ще видя да се постарая да намеря семенце, да покажем самото семе. Ето тук има. Оп! Скъсахме едно. Само че е зеленко. И не знам дали става за засаждане. И всъщност не знам кога падат тези семенца. Те по принцип си падат самички и самички си растат. Как да го покажа? Ето. Това е не е малко семе, това е голямо семе по принцип, но не знам кога озрявам. Видяхте колко е като размер. Сега ще видя да евентуално да намеря някъде озряло семе. Не съм виждал до сега семена на бакоп. Но това растение страшно ми харесва, защото не се вижда точно на камерата, може би така. И да се постарая да го доближа. Ето. То е страшно красиво като цвете. Много нежни виолетови цветчета. А по принцип е тип каскадно. Аз го засаждам в тип висяща саксия и то си влече. Става много красиво. А сега ще отрежем резник. Да върнем фокуса обратно. Сега ще отрежем резник. Да го подрусаме. Евентуално пак може да падне нещо. Ще видим. Нямаме късмет, за да видим озряло семенце. Сега ще си направим резничета. В принцип тръгнаха. Тук тръгнаха други клонки и тази част ще искам директно да я отрежа, за да може да се скъси като растение и да може да имам повече посадъчен материал. Това го отделяме и ще го сложим да се полива. Сега да нарежем и самите резници. Виждате тези клонки. Ги отделям. Т.е. нарязвам клонките по-отделно. Не съм сигурен какъв точно размер трябва да бъдат. До сега, което съм бучнал, винаги всичко се е хващало. Нямало е проблем с вкореняването на. Ето семенце. Тук са вече кафеви. Сега. Това нещо в никакъв случай не може да бъде. Виждате, аз хвърлих другата част. Но виждате, това е плодник. Това, което излезе вътре от плодника, са тези малки семенца.
За първи път виждам семе от бакопа. А тези малки семенца в никакъв случай аз не мога да ги събера, т.е. да преценя кога те ще са озрели, да ги събера и да ги засадя някъде другаде. Заради това имам късмета то само да се засажда. В момента ще внимавам много да напълня една чашка с почва и сега ще пробваме да ги пусна тук вътре тези семенца, за да видим какво ще се получи. По принцип не трябва да се утрамбова, но аз ще го направя това нещо. Но в никакъв случай не трябва да се слагат, не трябва да се слагат, да се покриват с почва. Прекалено малки са, прекалено ситни са семената, за да може да се покриват с почва. И сега да пригледаме все пак и другите клонки. Може би от някъде да излезе и още семе. Това е клончето, което няма да ползваме. Това ще го хвърлим. Опа, ето още едно. Кафяво. Оле, ето семенца. Сега вече разбирам как се сее това нещо. Много внимателно трябва да се огледат самите семенца. Ето още едно, но то май е вече празно, отворен е плодника. А не, падат. Падат семенца. Това е чудесно. Значи това нещо представлява плодник. Сега ще скъсам един зелен, за да го... Оле, тук има още едно кафе. Оп. Не, тук няма вече. Това нещо е плодника и вътре са тези семенца, които показах преди малко. Когато зрее самия плодник, става кафяв и се отваря. Много внимателно трябва да се види кога плодникът е кафяв и отворен. Късате го и изсипвате съдържанието в самата саксийка, където ще засаждате бакопата. И ще видим какво ще се получи. Това е хубав експеримент. И за мен. Даже след малко ще пригледаме още... Евентуално дали има още плодници. Набързо нарязах малко клончета, поизчистих, вкорених и засадих вече 4 саксийки, е такива малки чашки с семенца. Сега ще ги сложа да се поливат, като самото засаждане представлява на поутрамбована почва, се поръсват отгоре и когато ги сложа да се поливат, моето поливане е с накисване, слагат се във вода и то постепенно си поема необходимото количество вода, но защото има засадени ситни семена и ще си ги напръскам с водичка отгоре. Виждате, че не е кой знае какво, поръсани семената отгоре. И в крайна сметка се надявам да поникнат и да станат такива. Сега да ги отделим и тия и да покажа самите резници от маточното растение. Които клонки си избрах и си отрязах, съм ги набучкал и сега ги слагам да се поливат. Това е вкореняването чрез резници. Добре е да се сложат като в тип оранжерийка, но може и без. Но тук в момента е доста горещо, така че може би ще направя и мини парник, за да може да си поддържа самата влажност. Мини парника какво представлява? Една кутия от сирене, може и без дупки. Тази в момента е с дупки, подготвена е да бъде саксийка. Слагаме отгоре, дали нареждаме си самите растения. Слагаме си отгоре на елоново пликче. И хубаво опъваме самото пликче. Това е горната част, капака всъщност.
който е изрязан, това вътрешното е изрязано и го ползваме това като рамка. Оставаме, опъваме допълнително и натискаме да се защипи самото пликче, самото найлонче. И по този начин правим мини парник. Запазва се влагата, висок процент влажност в самата посуда. Това представлява моя мини парник, един от моите мини парници. И сега да ви покажа последния тресен, който трябва да засъдя. Примахвам всичко, даже и цветчетата. В момента ще примахна и върха. Гледам да скъсам всички плодници, всички семена и отдолу заголвам, примерно, едно или две междувъзлия. Заголвам клонка. И общо взето това се получава като резник и го бучквам. И е това като засаждане. В една чашка слагам два резника, после много лесно се присаждат, не е проблем. Преди малко споменах, че бегонията ми се развъжда по същия начин, а тя е с още по-ситни листа от това, което видяхте. В никакъв случай не мога да събера семена от нея, но ще покажа сега как се развъжда. Това е вече присадена, малка присадена бегонийка. И ето виждате, вкоренена и тръгва да расте. Това е елостома, която отцъфти. И виждате отдолу, под нея, каква изненада имаме. Малка поникнала бегония. Това нещо е готово вече за присаждане, за да може да си расте нормално. Такива имам доста. По принцип реших, че е добре да направя нещо по въпроса. И заради това засадих тази бегония в една такава кофа от сирене, защото когато цъфти и си прави семенца, тези семенца да си падат вътре в самата посуда, за да може евентуално да има повечко и повечко да засадим. Но в момента е зима и не знам дали ще прави семена. Семената по принцип са, само да видя някъде където по-не е. Да, ето е това. То не е толкова важно. Това е цвета. Той цъфва. Това му е плодника. Отдолу плодника. Това. Когато прицъфти, остава само плодник. Да махна това лище. И това. Това представлява самия плодник. Той е триъгълен такъв. И вътре е с много, много, много ситни, почти като пепел семена. Това е зелен плодник още, не е озрял. Не може да се покаже, пък и да е озрял. В никакъв случай аз не мога да ги видя. Пък амо ли камерата евентуално да ги покаже. Поръчал съм си един микроскоп, малък микроскоп. Надявам се вече с него да мога да виждам тия миниатюрни семена, разни вредители, които са по растенията ми, като акари и такива миниатюрни, които не могат да се виждат с обикновено око. И защо преди малко казах, че си подстригвам бакопата? Ето, сега ще покажа, защото каскадно растение това нещо влече, много влече. В тази саксийка е засадено само едно растение. Беше едно е такова малко растение и получи се ето е така. Като виждате, че постоянно режа и надявам се пролета вече да е оформено в цялата саксийка. Ще видим всъщност какво ще се получи. Пролета с маточното растение. Но виждате, че по този начин си го размножавам. Преди 3 или 4 години вече го купих за първи път и от тогава всяка година ми се размножава по този начин с семенца в разните саксийки и като си го присъдя се получават тези красоти. Миналата година имах няколко висящи саксии, бяха огромни и са много красиви. По принцип, когато се засадят в голяма саксия, се засадят 3 или 4, даже съм засаждал и по 5 растения и става страшна красота. Много ми хареса,
харесва с тези виолетови, малки виолетови цветченца. Ето, това е другият вид контейнер, който ползвам за вкореняване и покълване на самите резници. Излязаха немалко количество като расати, като чашки с семена, но не е достатъчно, за да се напълни тази кутия и заради това ще допълни с друг вид цвете. Това е трънен венец или венеца на Исус Христос, нещо такова се казва, и е розов цвят, и сега ще го покажа. Беше много хубаво компактно растение, но го оскубах и ще се направя нов разсад от него също. Много е красиво като растение. Тези клонки, които са, които ги щупих, накъсани са за вкореняване. Те също имаха доста цветове. Беше много компактно, малко компактно хращето. Много красиво отрупано цялото с цветове, но за сметка на това, че го начупих, сега ще си нарежа, ще си направя още друг разсад. Така че не съжалявам. Не влизат. Може би е по-добре. Така ще ги пръсна малко по петяхто са резници. Това си е, което присъдихме. А това вече е самите семена. Самите семена са поръсени отгоре и поляти. И общо взето, сега като насея тези резници, по този начин ги захлюпвам, затварям и се слагат на светло-топло място, не пряка слънчева светлина, т.е. И когато се вкоренят, или тези, които са семената тези, когато поникнат и са вече достатъчно големи, за да може да се присъдят, както това, се присаждат и имам вече нови растения. И аз се изненадах, когато видях де-факто семената на бакопата. До сега не бях виждал нейни семена. Все си мислих, че плодника всъщност е семе. А се оказва, че е било плодник и вътре са били тези семенца, които ви показах преди малко. Ето, освен вие и аз научих нещо ново, без да искам, но така се получава, когато експериментираш с различни растения. Благодаря ви, че ме гледате. Подписвайте се на канала, бъдете живи и здрави и творете красоти!